моменти, в които нещо в нас се променя завинаги. Обикновеният ден изведнъж добива нов смисъл. Въздухът около нас става по-лек, а всичко, което сме познавали, вече не изглежда същото. Това е онзи миг, в който животът ни среща с някого по нов начин. Не просто като приятел, а като сродна душа. Появява се някой, който не иска от теб да си друг, който не чака да си готов, не изисква да си подреден, весел или вдъхновен, който не ти казва какво да правиш, но те гледа така, сякаш светът с теб изглежда различен. И ето, днес този свят с всичките си посоки и шумове спира за малко, за да направи път на нещо тихо, но голямо. Нарича се дом, нарича се ние, нарича се семейство. Този ден няма просто да се запечата в снимки. Той ще остане в усещането, в топлината на ръката, която държите, в погледа и в избора, който сте направили, не с думи, а с цялото си сърце. Това е онзи миг, в който животът ни среща с някого по нов начин. Не просто като приятел, а като сродна душа. If it's not you, it's